Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Камата. Представям ви Man F 2000, който е с допълнително ремарке, наречено хенгер. Предимството на това ремарке е, че бързото товарене и разтоварване става. Но самия недостатък, доколкото знам, е, че не става за превозване на дълги товари. Ще оставя самия линк отдолу под клипа, както ще добавя и още един линк за аксесуари за камионите. За този камион няма много добавени аксесуари, да не кажа почти никакви. Но за другите, които си в самата игра, ще излезнат, както гуми и други много работи. Мисля, че е много добре изпипано на дишер. Самото ремарке може да си го вземете от фирмите. Ще направя едно бързо спринче. Ми да тръгваме. Надявам се ви харесват видеята, които правя. Абонирайте се за каналчето и давайте палец нагоре, ако ви е харесал. Ако не, здраве да е. Очаквайте в най-скоро време стриминг. Имах малко апдейти тук по софтуери и тем подобни. И затова малко се позабавих. Ще продължа и поредицата на Far Cry. Мисля, днес имам достатъчно време да играя. Това изглежда отвътре. Не кой знае какво, но е супер направено. Поне на мен лично ми харесва. Има си всичко. Навигацика има. Тук долу пак има информационно табло. За разход. Колко гори. На коя скорост. Ето. Това горе-долу изглежда отвътре. Не е кой знае какво. Имаме си и ароматизаторче. What the fuck? Добре. Потегляме. Те наскоро сме.
сега вече сме ние. Вау, удари от червеното. Не знам защо не са добавили хенгерите все още в играта. В официалното. Не знам каква е причината. Би трябвало да има всякакви видове ремаркета. Надявам се скоро да ги добавят. Значи самия камион се намира в шоурума на МАН. Сега ще ви го покажа. Това е вечер. Как изглежда камиончето? Значи той се намира малко по-назад. Ето го. Тук има само стандартна една кабина, ножа си и 4 вида двигателя. Скоростната кутия, две скоростни кутии има. Едната е без ретардер, другата с ретардер. Правите по ваш избор цвета. Както казах, няма много екстри добавени в самия камион. Избарано. Тъй отвътре няма нищо за добавяне. Ми, това е от мен, приятели. Направих ви едно бързо ревю на МАН F2000, надявам се ви е харесало. Оставям отдолу линкове два на броя. Един е за камиона, другия е за тунинг аксесуарите. Разархивирате самия архив и го поставяте в мод папката, както казах. Надявам се ви е харесало, абонирайте се за канала и до скоро.
и очаквайте отново стриминг. Чао!